left, boosting mission and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way. Българин се настанява пред командния пулт на космически кораб. Бордовият компютър се осведомява. Пешо, чел ли си Вазов? Не, отговаря космонавтът. Чел ли си Ботев? Продължава да пита компютърът. Пак не. А чел ли си изобщо нещо? Продължава да настоява компютърът. Не, не съм, ама и не ми трябва. Отговаря космонавтът Пешо. Тогава ще храниш животните и няма да пипаш нищо. Дава наставленията си компютърът. Този хубав и стар виц унагледява добре състоянието на българското образование и то не само в момента. Защото абсурдите в образователното министерство са много, а и не са от вчера. И точно като в популярната игра на «Тука има, тука нема» в началото на прехода, емблематичното Вазово стихотворение «Аз съм българче» беше аха на път да изчезне от учебниците. Последваха го и други. През 2012 година Комисията за защита от дискриминация се опита в уж позабравения вече тоталитарен стил да цензурира учебното съдържание. Мотивите й бяха повече от смехотворни. Някои от стиховете на Ботев не трябвало да се учат в училище, защото, цитирам, създавали потенциално отрицателни нагласи към турското малцинство у нас. Общественото недоволство се надигна веднага и на комисията се наложи да декларира, че не оспорва мястото на Ботевото творчество в учебниците. Своеволията на образователното министерство обаче продължиха. И през лятото на миналата година гръмна скандалът с отпадането на нови класически произведения и на цели автори от учебната програма по литература. Просветените чиновници отново безмилостно посегнаха на Ботев. Този път под ножа паднаха свещените за всеки българин «Моята молитва», «Елегия» и «Борба». В министерството отново не се посвениха да посегнат на дядо Вазов. Неговите чичовци, както и дядо Йоцо Гледа, се предвиждаше също да отпаднат. Премахнати бяха произведения на Димитър Димов, Йовков, Елин Пелин и Въпцаров. Изисквания на времето, ще кажете вие. Да не се вторачваме в себе си и в литературата си, да се обърнем към Европа, към света. Ако обаче такива са били намеренията на Министерството на образованието и науката, за непредубедения наблюдател остава загадка защо от новото учебно съдържание в горната образователна степен отпада и предмет като информатиката. Нима компютъризацията не е важна за младите хора и не способства европейската интеграция и премахването на закостенелите бариери на миналото, както се мотивират в Министерството. Истинска мистерия. Така в общия контекст на абсурдите никой вече не се очудва на планираната разправа с българската история като предмет в училище. Тази новина възмути първо варненските учители, които още в края на миналата 2013 година публикуваха отворено писмо до експертите, написали скандалната програма. Новината се популяризира от медиите през февруари, защото тогава изтичаше срокът, даден на учителите за коментари и препоръки. Тя буквално взриви форумите и социалните мрежи. Спонтанно се надигна недоволство, което изкристализира в решението за протест на всички, които имат отношение към проблема пред сградата на образователното ведомство. Министър Клисарова побърза да се оправдае, че става дума за недоразумение. Недоразумение, което струва 10 милиона лева. Толкова струват тези скандални учебни програми. Стига вече! Дойде време някой в Министерството на абсурда да поеме отговорност. Наистина, има недоразумения в Министерството на образованието и науката, както вече разбрахме. Тези недоразумения обаче управляват ведомство вече повече от 20 години. Нужна е незабавна промяна. Господа управляващи, във ваш интерес е да намерите силата и куража да се реформирате. Защото утре не ще успеете да заглушите гласа на улицата, който ще ви потърси сметка. И то съвсем справедливо.